В това видео ревю сме решили да ви покажем един от лаптопите с универсално приложение, който можете да намерите отскоро на пазара. Визирам малко нестандартният за общата визия, която сме свикнали да виждаме от Lenovo Essential G580. За неразбиращите английски, самото име ни подсказва, че говорим за съществена и значима машина, която сегментово разкрива частично нов клас в редиците на китайците. Дизайнът е изчистен и опростен, липсват елементи, които биха подразнили окото. Поставена на маса, комбинираната между метал и пластмаса, платформа стои почти хоризонтално. Като екстериор и начин на обработка на материалите, тази платформа ни е позната. Конкретно нашата асоциация бе с Dell, тъй като при G580 не видяхме характерната за IBM и последствие за Lenovo чупка в горният край на панела и тракпойнта. Реално като концепция, Essential е изграден така, че да комбинира удобство с дизайн. В обвивката са комбинирани полирани и матирани пластмасови елементи, които умело съчетават ефекта на здравината с качествена сглобка и споменатата вече модерна дизайнерска мисъл. Дори един от минусите, които отчитахме наскоро при полираните повърхности, а именно дразнещите мазни пръстови отпечатъци, тук като че ли е решен частично. Не ядохме баница, за да омазним пръстите си достатъчно, но при стандартна работа корпуса не се изцапа. Дисплеят на Lenovo Essential G580 има 15,6-инчов диагонал с 1366 към 768 пиксела резолюция. Учитаме наличието на спомагателна LED подсветка и TrueWife балансирано покритие. Двете в комбинация спомагат картината да има наситени цветове и висока контрастност. Ъгълът на странично виждане за вертикална и хоризонтална гледна точка е 170 градуса. В горната част на дисплея място е намерила централно разположена HD Web камера. Клавиатурата е пълноразмерна, от островен тип. За това разположение на бутоните сме говорили много. Основните му преимущества са, че при продължително въвеждане на текст, ръцете не се изморяват толкова лесно и механичните грешки са сведени до минимум. Имаме numpad, а тъчпада е ляво разположен спрямо централната ос. В долният му край има два обособени спомагателни бутона. По периферията на лаптопа разкриваме DVD Super Multi оптично устройство и общо 3 USB порта, два от които са от новата, по-бърза и по-надежна версия 3.0. Имаме още четец на карти памет 3-в-1, Ethernet LAN порт и аналогов VGA порт за връзка с външен монитор. Наличен е още гарантиращият качествена цифрова връзка HDMI версия 1.4. В хардуерно отношение, Essential G580 има с какво приятно да ни изненада. Той е снабден с новия двоядрен Ivy Bridge процесор, Intel Core i5 3210M. Всяко едно от ядрата работи на 2,5 ГГц, а при Turbo Boost пика достига 3,1 ГГц. Кеш памета на процесора е 3 МБ L3, а RAM памета цели 4 ГБ DDR3 на 1600 МГц. Снабденият с 1 терабайт памет Essential G580 към момента се предлага в България с цена от около 1200 лева.